Тази медитация ще ти помогне да привлечеш любов и хармонични взаимоотношения в твоя живот чрез техниката Theta Healing. Преди да започнем, те моля да направиш списък на всички качества, които желаеш да притежава твоята сродна душа. Ако вече имаш партньор, може да изброиш чувствата, които желаеш да изживеете заедно. Когато си готов, можеш да се настаниш удобно, да затвориш очи и да се отпуснеш. Поеми дълбоко въздух, задръж го и докато издишаш, се освободи от всяко напрежение, мисъл, очакване или притеснение. Почувствай как тялото и умът ти се отпускат, как всяка клетка потъва в покой. Представи си как от центъра на майката Земя изтегляш енергия през стъпалата, която се изкачва нагоре по гръбначния стълб до върха на главата. Усети как нежно активира всички енергийни центрове в твоето тяло и излиза от коронната чакра под формата на красива светлинна сфера. Наблюдавай нейният цвят и мислено влез в нея, за да поемеш на пътешествие отвъд Вселената. Почувствай как се издигаш високо, преминавайки през пластове ярки светлини, през бели и тъмни полета, през изкряща златна светлина, през гъста субстанция, подобна на желе, там където се намират законите на Вселената. Продължи още по-нагоре и ще забележиш пред себе си финна розова мъгла. Това е законът за милосърдието. Свържи се с тази енергия и прекоси мъглата. Погледни пред себе си. В далечината ще видиш прозорец, от който блика бяла перлена светлина с цветовете на дъгата. Премини през него и се скачи още по-нависоко и по-надълбоко в изкрящата светлина, докато усетиш, че се сливаш напълно с нея. Почувствай как сферата се разтваря, разтапя и твоето тяло става леко, ефирно, светлинно и съвършенно здраво. Огледай се. Около теб има само ярка бяла светлина. Това е седмото ниво на съществуване, нивото на Създателя на всичко, което е, на божествената енергия, която създава живот. От тук, чрез силата на намерението, можеш да правиш промени в живота си и да проявиш твоите най-дълбоки желания. И сега се обърни мислено към Създателя с думите: Създателю, нека моята сродна душа да бъде привлечена към мен и да притежава следните качества. Тук изброй на ум качествата, които записа. Ако имаш любим човек в живота си, можеш да кажеш на ум следното: Създателю, поискано е да изживея следните чувства с моята сродна душа. Сега изброй чувствата от твоя списък. Представи си, че се намираш в центъра на красива пирамида и наблюдавай как твоето намерение се издига от върха на пирамидата в кълбо от светлина и се изпраща във Вселената към твоята сродна душа. Представи си как от светлината към теб се приближава силует, който постепенно става по-ясен и по-ярък. Ако имаш партньор, може да си представиш как се става до теб. Забележи как изглежда, обърни внимание на чувствата и емоциите, които изпитваш в този момент. Може да видиш лице, фигура или просто да усетиш присъствие, знайки в сърцето си, че това е твоята сродна душа и партньор, който идва в живота ти, за да го изпълни с чиста, споделена любов, радост и хармония. Наслади се на този прекрасен момент и на чувството, че обичаш и си обичан. Завърши молитвата с думите: Създателю, аз имам моята най-съвместима сродна душа сега.
Благодаря. Направено е, направено е, направено е. Мислено повтори следните утвърждения заедно с мен. Аз знам какво е чувството да давам и да получавам любов. Аз знам как да отворя сърцето си за правилния човек. Аз обичам себе си и заслужавам любов. Всеки ден, във всяко отношение, аз ставам все по-добър. Представи си как над теб се излива водопад от изкряща бяла светлина, която прониква във всяка клетка от твоето тяло. Преминава от главата надолу до пръстите на краката. Почувствай как изцелява ума, тялото и душата ти, как изчиства всяка болка и негативна емоция. Задръж за миг тази светлина в областта на сърцето и наблюдавай как пулсира, разширява се и го изпълва с безусловна любов, сила, жизненост и здраве. А сега изпрати с благодарност Божествената светлина обратно към Майката Земя и знай, че тя осветява пътя ти към любовта и изобилието. Когато си готов, можеш да отвориш очи, чувствайки се по-добре отпреди и в отлично състояние.